Надявам се да седнем по-напред, тъй като нямам намерение да ви водя лекция. По-скоро се надявам да направим една хубава среща и да се превърнем в диалог, да се поговорим, аз да чуя от вас за вашите планове, мечти за бъдещето, за вашите проблеми и аз да ви кажа също някакви думи за себе си и за програмата си. Сега съм в нормална за нормална да се науча. Като активен граждан се интересувам дали вие имате визия за това предлагането да стане най-добър град за живеене в България. Вие казахте някакво аспекта на това, но искам да чуя вашата идея не е само какво трябва да стане, а как. Както казах, на първо място реформа на администрацията, въвеждане на електронна община, за да можем да постигнем наистина да се върнем в един ресурс, който да изпълнява тези цели. На второ място едно поетапна подмяна на основната инфраструктура, на базовата инфраструктура, улици, канализации, трябва да се създаде модел да се всъщност се възстанови канализацията с държавна вода, тъй като днешния ден как да пречистваме и нея. Трябва да се работи много по социално устойчивото развитие на проекта. Аз съм социално устойчиво. Имам предвид, че Варна трябва да има да се постигне едно социално равноправие. Тъй като степента на развитие на града и качеството на живота в него не се измерва с скоростта на преминаващите по селобожините, а се измерва с хората, които ловят стоката за смет, така че няма как да сме най-добрия град, защото има хора, които са там да се месят прехрана. Така че всички проекти трябва... Студент съм към медицински университет, пети курс на дентална медицина в Румен Радов се казвам. Не съм на Варна, но вече до съседа съм да живея в Варна като студент. Въпросът ми в същия ред на мисли не е ли Варна като една морска столица, нейния облик на такава да бъде нейното пристанище, което ще подобри съответно и туристически и културен обмен. И дали вие имате някакви намерения? Най-важното, което трябва да се направи е Варна изток. Нещо като Варна пристанище трябва да се премести там. Не може в центъра на Варна, буквално в центъра, да се претоварват милиони тонове зърно, скрап, дървета. Не случайно Варна е един от най-замърсените прахови градове в страната. Важно е пристанището да бъде изместено вътре в езерото. Има няколко проекта по въпроса. Повечето защитници на тези проекти говорят за преместването му под Максуда. Аз лично не го харесвам, тъй като богатството на едно ново пристанище не са само кейове, защото ще направим кейове, ще направим модерни претоварни съоръжения и ще товарим същите товари два пъти по-бързо, два пъти по-малко хората. Най-важното за бъдещото развитие на Варна е зад тези кейове земята, която се намира. Там е място за инвестиции. Там е място за създаване на различни клъстери, биотехнологии, агробизнес, асемблиращи производства, безмитни зони, складове. Аз мога да кажа от моя си бизнес, няма мултинационална агробизнес компания, която няма да иска да инвестира в района на такова място, където може да има директна връзка в производството и складовете и с кейовете.